в своята пастроцветна премяна, а целият християнски свят се готви да отпразнува най-светлия празник – Възкресение Христово. 8 дни преди Велик ден ние отбелязваме Лазаров ден. Християнски празник, който носи името на Свети Лазар, символ на здраве и дълголетие. Лазаров ден е празник, посветен на плодородието, любовта и възраждащата се за нов живот природа. На този ден